първо лице в лице с Андрей Райчев и Румяна Коларова. Поводът е проучване, което е приключило днес, още топло, да не кажем горещо, и то първото национално представително, което е извършено след протестите. Нали така можем да го обявим? Значи, последните 7 дена. Последните 7 дни. Както ние казахме, в условията на затихващи протести. В условията точно така на затихващи протести. И сега, понеже виждам, господин Райчев, вие сте обаче без папка, без листа. Помните ли всички проценти, цифри? Ще ги интерпретирате ли правилно? Да не се окаже, че утре публикацията да съдържа нещо друго от това, което ще кажете? Сега след малко, като ги чуете, ще видите колко лесно се помнят. Така ли? Да. Ами, ние сме целите в слух. Смятам, че и зрителите на ПТВ. Обаче, преди да са целите в слух, аз да кажа няколко думи за социолозите. Значи, аз напълно съзнавам ролята на тези числа, които ще кажа. Да. Това е много важно, много съществено за страната. Има опасност да повлияе. Особено ако е сбъркано изследването, има опасност да повлияе много. Той има още 2 месеца, така че... Независимо от това, настроение, това е първият път, когато социолозите вече имат не някакви сондажи, не някакви телефонни проучвания, реална, така, доста достоверна картинка. Затова ние го правихме малко, така, всички възможни процедури спазихме като ученици, малко школски го направихме. И второ, не посмяхме все пак Галап да го дадем сами и изчакахме да синхронизираме с още една агенция поне. Това е между другото агенция Медиана. От сега казвам, данните са сходни. Има си различията, но... Ама сверихте ги вече, така? Сверихме, иначе нямаше да посмея да ги публикувам. Просто по силата на факта, че поемам прекалено голяма отговорност, която може да повлияе по лош начин на страната. И още някакси да повлияе. Само мога да кажа, че нашите ще излезат утре в преса. С тях имаме договор, това са техни данни и те така бяха любезни да се съгласат да ги кажат в това предаване, а на Колево данните ще излезат в Труд. Добре. Не знам кога, обаче утре или други ден, все едно. Данни са следните. Абсолютен парадокс, затова ви казвам, не повярвах на очите си. След тази огромна буря, след този срив, припаднал кабинет с кръв на улицата, с протести, които за малко да съборят държавата, ГЕРБ 20, БСП 19. Ето, няма разлика от преди. Интересното останалите партии... Ще ви кажа останалите партии, но все пак главното е това. Главното са тези две числа. ГЕРБ 20, БСП 19, ама преди бяха 23-20, т.е. Не, вижте, те там различията са... Да, смисълта, защото се обръща към мен. Не, хората ще такова. Хората ще се загубят числата. Аз искам просто да свърша... Добре, айде, после ще коментирам. Добре. Значи, бяха 22 на 22, преди това бяха 23 на 21 за ГЕРБ. Сега ГЕРБ пак води с 1%, но уверявам ви, този процент не е нещо сериозно, но все пак го има, фиксираме го, мога да го кажем. Може обаче фактически да е обратно положението, тъй като там с точно 2% са мери. Плюс това при твърдите електорати, при хората, които смятат твърдо да се явяват на избори, съотношението е обратното. БСП води с 1%. Което означава, че просто резултатът е равен. Или близък до равния. Тоест, първият много голям факт. ГЕРБ не се е сринал. Само 3 на 100 са се оттеглили от него. И БСП не е качило кой знае колко, даже пада. Което подлежи на обяснение, аз се опитам да ви го обясна. Даже спада надолу. Останалите партии, Движението за права и свободи си е на нормалното си равнище, 6%. Огромен ръст на Атака. Какво значи огромен? Ами сега ще 4 пъти. 4 пъти? 4 пъти. 3 месеца подред, преди това бяха мерили 1,2, 1,3. Това им беше постижението. Сега в момента имат 5 на 100 от целия електорат. Което значи, може би 8-9. Което значи 10% в парламента, да. И точно обратното се е случило на умерената формация на госпожа Кунева, която винаги имаше 5-6%. И това беше много дълго и даже бавно растеше. Тя слезла на 3 в момента. Тоест тя е под границата? Не е под граница, е на ръба. Това е 3 от всичките, което е 4 от гласуващите със сигурност, но е на ръба. За първ път е на ръба, което е да започна обяснение. Първо да завърши с това, че никоя друга партия не е успяла да набере каквото е било, нито се е значимо, над 1%, а по-точно над 2%, защото има 2 партии с по едно и нещо. Това е господин Иван Костов и другата Атака, както и викаме ние, парчето от Атака, което се обособи в Бургас, Националния фронт. Така. Те имат по нещо, всички останали просто нямат нищо, нито нещо много се е появило. Това е картината. И тя поражда... Тоест другите за този няма шанс да влезат други информации. Не, аз не казвам няма шанс. Казвам какво е сега положение. Добре. На старта на изборите с това дередже. Те не са обявили коалициите си още. Не е започнал предизборната кампания. Вярно е това. Това нищо не означава като краен. Това не е край на присъда. Само това са началния
така стартовата позиция на... Към 15 март. Към 15 март. Наистина към 15 март. Тук това поражда няколко сериозни въпросителни. Първа, защо ГЕРБ, слизайки от власт, не загуби проценти? Първо да чуем вас, после Румяна Коларова. Нека да ги кажа обаче тези въпросителни, а Коларова може първо да отговори на тях. Да. Значи, защо ГЕРБ, слизайки, не загуби? Защо БСП, въпреки че беше и е алтернативата и втората по голема партия, не само не прибавя, загуби горе-долу колкото и ГЕРБ? И съответно защо расте Атака и защо движение, България на гражданите така изживява проблеми. И защо никой не се дига? Това е още един допълнителен. Много добър събеседник, задавате си въпроси и си отговаряйте сега. Може би Коларова да се опита. Не, първо може би все пак да дам няколко щрихи към картината, защото е хубаво първо да знаем, че макар господин Райчев да е координирал с още една агенция, че ще публикува данни. Аз съм абсолютно сигурна, че ще има още поне 2 агенции, които ще публикуват данни. Знам, че Alpha Research си приключват изследванията, така че предполагам, че до края на седмицата или в началото на следващата ще имаме паралелно данните и на Боряна Димитрова, което е прекрасно. Също така, преди една седмица ми се наложи да коментирам данни, които бяха събрани от Венелин Стойчев в момента на самия протест. Те са изключително ирелевантни, но поне той беше регистрирал този срив на госпожа Кунева, което е нещо, се казва, теоретично предвидено от всички мои колеги социолози, че ще се случи, защото е ясно, че една такава партия с по-умерена, по-мека платформа, която преди една година е декларирала, че мобилизира граждански протест, очевидно в момента по никакъв начин той не се свърза с нея. От тук нататък има сериозни тенденции към ерозия и аз предполагам, че тази ерозия ще продължи. Сега, разбира се, има известни разминавания. Предполагам, че те също ще бъдат коментирани, именно по отношение на другите партии, защото това... Значи, това са детайлите, но това са важните детайли. Тъй като статуквото или позициите на двете големи партии от тук нататък в парламента ще зависят от 2 неща. Избирателната активност, която в момента е абсурд да се предвиди, и шансовете на други по-малки партии да влезат в парламента, което също така е абсурд да се предвиди. Що се отнася до ефектите, до въпросите, които господин Райчев зададе, ако те са интересни, предпочита аз да започна с отговорите, поне моята преценка е, че социологически решението на Борисов да си подаде оставката беше изключително адекватен и успешен ход. Който е дал резултат. Начало, което очевидно в момента се потвърждава от данните. От самото начало обаче моята оценка е, че политическата цена, която ще плати премиера за това, че си отива от властта, тепърва ще можеш да започне да се усеща. Защото тя се усеща не в момента, в който ти си подал отставката, но все още си във властта. Защото, нали, си спомняте, че преди 2 дена фактически предаде властта господин Борисов, няколко седмици след като той излезе от властта. И след като вече там влезат нови хора, с които кабинета Борисов ще бъде сравняван. Това е ход с голям риск. Политически с голям риск, което означава, че можеш да спечелиш, но риска да загубиш също така е толкова голям. Тепърва предстои да видим каква ще бъде политическата цена, която ГЕРБ ще плати за това, за тези предварителни избори. БСП защо не вдига? Като ГЕРБ лекичко пада? Пределно ясно е защо БСП не вдига. Ако видите профила и всъщност и това, което пак и господин Райчев и всички наши колеги коментират, е, че в рамките на протеста се обособява едно радикално ляво, което в никакъв случай не иска да има общо с БСП. Да. Дори и с обещанията, сега тепърва ще видим дали това е така, но е ясно, че също така отлива към Атака, това е нещо, през което БСП премина също през 2005 година, отлива към Атака винаги коства на БСП някакви проценти. Да, някаква периферия, да го кажем, защото тук видяхте, че господин Райчев изрично подчерта, че ядрата, ако мерите ядрата, ядрото на БСП е по-тежко или по-голямо от ядрото на
И накрая бих искала да направя още една забележка, която също така е много важна. Не знам под какъв етикет сте мерили подкрепата за традиционното дясно или подкрепата, да кажем, за формацията, с която се яви господин Костов, защото е ясно, че неговата позиция, макар той лично да е изключително непопулярен, неговата позиция беше популярна сред хората, които оценяваха и предсрочните избори, и разпускането на парламента. Но ако сложите там едно ДСБ, или в смисъл те в момента въобще не е ясно синя коалиция, вече какво се разбира под синя коалиция. Значи, ясно е, че в момента много трудно може да мерите тази подкрепа. Не е ясно дали тя въобще ще съществува, ако етикета, под който ще се яви тази традиционна дясна формация, е трудно да бъде идентифициран, но със сигурност има ресурси за нея, поне от това, което аз наблюдавам. Интересуваме партия на протестиращите. Мерихте ли някакви тенденции и проценти? От тия въпроси си отидохме и отидохме на други въпроси. Да. Защото тия въпроси имат... Добре, коментирайте БСП, ГЕРБ и после партията. Разбира се, това е само според моя начин да мисля. Значи, най-лесно се обяснява, разбира се, най-лесно се обяснява лекия спад при госпожа Кунева. Това е понятно. Умерена партия. Тук съм 100% съгласен. Той няма и друго обяснение. Очакваше се. Да. Малко по-трудно да се обясни защо БСП спада. Факторите са два. Първият е, че тя е гордо на възможния си максимум изобщо. Там е някъде 18, 19, 20, 21, въобще, което червените могат да извадат тази. Около 1 милион души. Но към това се добавя едно друго обстоятелство. БСП беше достигнал 22 над възможните си габарити, по силата на факта, че много народ, т.е. десетки хиляди хора, смятаха да гласуват за Станишев, не че харесват Станишев, а да махнат Бойко Борисов. Понеже падна... А няма го сега Бойко. Ами някакси той не го схваща вече като... Да. Той си мисли, че проблема е решен и някакси той си оттегля подкрепата. Плюс, разбира се, фактора атака, Гоша Коларова е прав. Да. Значително по-сложен е въпросът как ГЕРБ успя да удържи с този пирует. Значи, отговорът горе-долу виждам така, но това е, предпочитам, че първо четене, днес съм ги видял данните и днес най-после съм се уверил, че трябва сериозно да се обмисли това. Знаете ли, Борисов е престанал да разговаря с българите, да говори вече само с своите. Случило се след... Значи, въпрос. Там има много допълнителни въпроси. Смятате ли, че Борисов е мафиот? Който на улицата се говори. 60% да. 60? От общия... Да, от българите. На 20% твърдо не. Смятате ли, че той е свързан с олигарците и така нататък? 53, да не кажа цифрите, 70 на някои такива въпроси, но има едни 20% да. Той загуби тази магия, която имаше към народа, но не е загубил магията към своите. Да. По тази причина сме свидетели на абсурда, при който той, слизайки от власт, сочи други така дезертьори. Той нарече, наистина, Бога ми е абсурдно. От всякъде абсурдно, просто противоречаващо на елементарна човешка логика. Той самия още е затъпахтян от своето тичане, така сега, избягване от фронта и вече през задъхан казва, те са дезертьори. Нали разбирате? Той е очевидно, той е дезертьор. Но това на неговите им действа. На тези 20 съдат още в харизмата му. И целият въпрос на тези избори е, тия 20 ще се разхиматизират ли до 12 май или не. И още едно нещо искам да кажа. Това обаче, това положение на тия партии, това са двете по 20% приблизително, ако не стане някакво чудо, гаф, огромен или скандал, горе-долу така и ще паркират. 18 на 15, 20 на 18, все едно. Но и двете партии, евентуалните победителки в изборите, които ще финишират с едни градини разстояние пред други или някой даже за 2 градини. С 3-4 депутата повече. И с 10 да са. Да. И двете партии ще се намират в едно и също положение. А именно, ти си първи, имаш подкрепата на 1/5 от българите и половината другите мразят. Ама мразят. Не само не те приемат, не че не те гласуват. Мразят те. Да. Тоест, аз от сега ви казвам най-главният резултат на тези избори, който за мен е очевиден. На тези избори победителя няма да управлява. Дълго време. Или изобщо. Почти не управлява с половината народ да те мрази, ама тук говорим за активна омраза вече. Тук не говорим за някаква такава неприемане или досада. Но е важно и колко партии ще влезат в парламент. Хайде да кажем и нещо друго, което също е важно. Ситуацията, която описва господин Райчев, е ситуацията 2001 година, ако не се беше появил Симеон Сакскобургготски. Но истината е, че това е ситуацията 2001 година по време на самите избори, защото тогава разхерметизирането на СДС тръгна и защото се появи Симеон Сакскобургготски. Обаче аз не мисля, че и тогава, и сега хората мразят. Разбира се, че те отхвърлят. Но чак омраза... Ами знаете ли, едно е да кажеш, не искаме той да управлява.
Друго е да кажеш, наистина изпитвам онова емоционално. чувство. Точно така. Все се надявам, че след като са престанали силно да обичат, все пак така по силата на някакъв вид симетрия, по силата на някакъв вид на гласа, хората са престанали много силно да мразят. Макар че това тепърва ще го тестваме и ние ще го тестваме именно заради това, аз тук споменах и за малките десни. Ние ще го тестваме и през малките десни, защото всички знаете, че през последните 12 години едва ли има по-мразен човек от господин Костов. Нали? И той е мразен от своите, което е още по-странно в цялата тази работа. От половината десни. Не от половината десни. Там от тези, които са били много близко до него, от най-близкото му обкръжение. Да. Тези, които са били далече от него, не го мразят. Мразят го онези там. Значи, едва ли има реален измерител за омразата на Петър Стоянов. Не, вижте, той печели от тази омраза. Защото, нали, разбира се, че омразата на Петър Стоянов мобилизира подкрепа за Иван Костов. Нали? То там разделението на дясното е много, много силно и много емоционално. Но от тази гледна точка това искам да кажа, че основният въпрос, основната неопределеност тук, от моя гледна точка, е колко силно българите продължават да мразят. Вече виждаме, че те не могат бързо да започнат силно да обичат. Добре, обаче имаме няколко минути да кажем за новия Месия или така наречената партия на протестиращите, ако изобщо това е възможно в публичния свят да се появи сега. Трудно е да кажа дали ще стане. Основания има. Социологически основания има. Има ли рамка, ниша? Хубаво. Милион души. Колко? Милион души искат нова партия. Милион. 20%. Това е много. Това е много, обаче имайте преди, те са единни, абсолютно еднакви, когато казват не. И в момента, когато кажат искаме еди какво си, те веднага се превръщат в няколко вида. Така че те са милион като протестиращи, но в никакъв случай не са милион като електорат. Да. Но за да се влезе в българския парламент, достатъчно 200 000 души да станат за тебе. Да. Значи, ако някой от тях прояви енергия, успее да заобиколи няколкото много сериозни подводни камъка, това не е изключено. Значи, не е изключено поява в този парламент в тези темпове на партия на протестиращите, но не голяма. В никакъв случай не сравнима с цар Симеон и така нататък. Да се съглася с с прилагателното ново, но не с числото, в което се използва. Според мен, около 1 милион души искат нови партии. Това винаги е било винаги много опасно в множествено число, което означава, че до изборите някаква част от тях ще приемат и старите, просто защото няма нови. Особено ако няма регистрация. Сега също така съм напълно убедена, че ако се появят някакви носители, твърде вероятно те да останат под 4% и да сме свидетели на нещо, на което сме били многократно свидетели. Едни малки, които подхранват големите. Но разбира се, това е един вариант. Но втори вариант е просто атака. Искам да кажа не самата атака, както атака влезе в парламент. Атака беше никому неизвестна коалиция между няколко древни формации. Обаче 2005-та с гръм и трясък. С гръм и трясък. Имаше едни 200-300 хиляди души, които бяха наклонени, които даже социолозите не ги виждаха особено. Сега се вижда с просто око. Но тогава имаше харизматичния лидер. Само това искам да добавя. Нямаме харизматичен лидер. Значи, колкото и да имаме резерви спрямо Волен Сидоров, той 2005 беше харизматичен. В рейтинга на индивидуалните политици. Да не ви излъжа, Борисов е нещо като 28, Станишев е нещо като 26, 5, нещо подобно. Да, горе-долу същото, което... Не, това не е също. Има ли спад голям? Бяха изравнени. Станишев малко повече спада. Госпожа Фандъкова единствена набира нагоре. И другите... При силен служебен кабинет... Само да кажем нещо друго за госпожа Фандъкова. Подкрепата и одобрението за кметовете, което до този момент беше стълб на предизборната кампания на всяка една от големите партии. Това е изключително важно. В момента те също са в опасност. Защото дори и да стихнат протестите, ако те продължат дори в минималния обем, който сега наблюдаваме, както аз казах, представете си всеки ден или всяка седмица няколко пъти по 300 души пред госпожа Фандъкова да викат оставка, тя се срива също. Значи тук протестите, специално при кметовете, тъй като там темите са много конкретни. Видяхме във Варна какво се случи. Да, точно така. Значи това искам да кажа, че също е много важно да се отчита. Последен въпрос имам с няколко изречения. При силен служебен кабинет, който не знам как ще управлява следващите 2 месеца, това ще промени ли някакси картината в полза на ГЕРБ или в полза на БСП? Според вас. Това е някаква хипотеза. Кабинета е на ГЕРБ.
На ГЕРБ ли е? Да, това е фракция от партия ГЕРБ. Направо, както се казва, безумно е да си мислите, че тогава, когато имате една управляваща партия, когато имате президент, който е избран с подкрепата на тази партия, служебният кабинет ще бъде нещо различно. Разбира се, че са търсени някакви експерти, относително автономни хора, които имат не само кариера вън от партията. Значи, най-малкото това са хора, които нямат партийна кариера. Това е 100% сигурно. Но иначе няма как кабинета. И освен това, то е, да го кажем така, естествено да има тази приемственост. И това все по-отчетливо ще бъде. Но наистина това е интересен въпрос, ако този кабинет бъде успешен. Защото това печели, тогава печели ГЕРБ. Не е така. Харизмата на Бойко Борисов допълнително се ерозира. Две неща. Първо, малко ще позабравят Борисов. Да. Второ, ще видят, че има друг вид управленски говор, а те са свикнали само на онзи като безалтернативен. Да. И не се знае в коя посока ще повлияе. Последни думи. Само да кажа. Значи, когато един матч Левски ЦСК и резултатът е 2-2 и остават 10 минути до края на матча, съдията свири дус по отговор е всичко. Значи, ако съдията не е купен, което явно червените подозират, но ако съдията не свири дус, все пак, тогава просто отговорът не се знае как ще свърши. Нека така да кажем, Левски и ЦСКА вече не са това, което бяха. Дори бих казала, че съвсем не са това, което бяха. Но второто, което е по-важно, че един успешен служебен кабинет може да промени модела на комуникация. Да. Освен... и това е изключително важно. Тук съм съгласен. Защото тогава това ще ерозира не само харизмата на Бойко Борисов, но и начина, по който той търси контакт с избирателите. Просто алтернатива ще стане. Благодаря ви за този хубав разговор и за данните, които представих.